може да ти взема микрофона даже. Искам да се обърна към всички ви. Спрете с тази чалга, моля ви, с това много пречи. Ние целим да вкараме България, нали, българската хип-хоп култура в Европа. Видяхме реално, че хората сами като нас, нали, не от част от МБТ, не част от някакви лейбъли, ми сами като името Близнаците почнаха да ни оценяват. Вас ви кефи балоните, челгията, кючеците. Ние сами сме си го платили. Там малко хора от вас сигурно го знаят, но ние менеджери и такива работи нямаме. И абсолютно всичко се плаща от нашия джоб. Мога да го направим другия път нещо по-легаво, че много сериозни теми хванахме. Здравейте, тук съм с главните действащи лица за тая вечер, Близнаците. Да, как сте, момчета? Много се радвам да ви видя. Какво става, момчета? Как сте, първо да ви питам? Брат, всичко е феноменално. Щом сме живи и здрави, щом сме тук да създаваме творчество като цяло, да правим някакви работи, свързани с музика и с така дейност като твоята, значи всичко е наред. Чувстваме се добре, надяваме се ти се чувстваш добре. И на първо място благодарим наистина за поканата. Чао. Оценяваме го, наистина. Оценяваме го. Вашата компания ми е много яко. Ти как се чувстваш в момента, нали, да почнем от най-бейсик въпроса, как така? Ми, както винаги, като тръгваме за участие, има малко напрежение с багажи, организации, кой къде, как, какво, що виждаш тук и на саундчека. Да, винаги се случва нещо, но ние скучно, но мислиме, действаме, вкарваме, изкарваме някакви неща, включваме, изключваме, преподреждаме и коли, моли и всичко, но в крайна сметка си свършихме работата, готови сме само да излеземе, се забавляваме, да пеме. Вече сме в добро настроение, преди малко имаше леко напрежение, но всичко е точно вече. Всичко е точно, вече сме готови за парти. Добре, а вие как ги очаквате нещата? Ще гръмни ли куба? За първи път ли сте в Плевен? Като цяло сме за първ път в Плевен, да. Оценяваме, нали, че са ни поканили Клуб Underground. Поздрав за всички оттам. Идвайте в Плевен, ако сте Клуб Underground най-доброто. Точно така, да. Ами хората от клуба свързаха с нас поради големия интерес. Доколкото знам, клуба е почти пълен. Очакваме да е фул на макс, така че партито със сигурност е гарантирано. Но като цяло за нас никога не е било важно. Мисля, важно е да има хора, но това не ни е спирало дори да няма толкова хора да дадем 100% от себе си. Така че винаги сме на 100% в това, което правиме. Независимо има, няма хора. Така че от нас партито е гарантирано. Важно е само да дойдат другите хора и да стане вече мазаляка. Стане мазна. Добре, брат. Чакай, искам да добавя само, приготвили сме даже, създали сме си наши банкноти, уникално качество, почти като истинските банкноти са на пипане, на 99 лева, 99 лева банкнотите, ще ги хвърляме тук, ще валят пари, няколко дискчета сме взели да подариме, правиме така горе-долу на всички участия, за феновете да покажеме както те идват да ни съпортнат и да покажат някакво уважение. И ние да им подариме нещо, да им покажем, че и те ни вдъхновяват по някакъв начин. И искаме да им се отблагодариме не само с енергията и вайба, който им даваме на сцената, защото смея да твърда, че много се раздаваме, комуникираме с публиката, с феновете. Но и още малко искаме да им дадем. Ние сме хора, които обичат да дават, така че и да подаряват. Затова всеки път почти носиме подаръци. Да. Еми, хора, какво да ви кажа? Значи, уважавайте ги, щом те ви уважават, наистина дават от тях за вас, така че и ви трябва да връщате на обратно. Смятам, че ви сте го видяли, хората ви уважават, което е много готино. Добре, момчета, да прехвърлим темата натам към това, което се случва в момента. Наистина гърмите, ви сами го казахте, и песни правите с различни изпълнители, участия, неща. Къде е момента, в който наистина решихте да се хванете сериозно и са в момента, наистина към днешна дата пръскате? Той мога да ти говори. Той е човека. Аз съм човека горе-долу, който вдъхнови това или по-скоро натисна нещата на там да запишеме песен. Ние от малки много рапираме, постоянно как сме почнахте? И просто излизахме с Мърда Бойс с МБТ и БМ реално, шада от МБТ БМ. Поздрави. Да, момчето ни викна, бе, така и така в студиото сме, елате. Аз имах написан един текст. Викам, я дай да го пром. Само го изкарах я така наведнъж да чуят за какво става въпрос. И там едно от момчета от МБТ бяха и бъмато и всички. Брутално, брутално, давай. После за 15 минути буквално той си написа в колата след тръгването ни от студиото. И на другия ден отиде да го запише. Но не сме го мислили, че ще стане толкова сериозно. Докато в един момент стана така, направихме една по-различна песен, която е малко по-различен стил. Не е трап, ами е дрил. И това го усетихме като нашо и тогава видяхме реално, че хората сами като нас, нали, не от част от МБТ, не част от някакви лейбъли, ми сами като името Близнаците почнаха да ни оценяват. И затова решихме и се надъхахме малко повече, фанахме по-сериозно да ги гледаме нещата,
почваме да инвестираме и повече пари в това нещо. И така тръгнаха. Не мисля, да, както каза ти, че в момента баш сме на топа и гърмиме. Според мен те първа даже започваме и те първа имаме какво да им покажем. Със сигурност това е заявка, че те първа започват нещата и са още в самия зародиш. Има на къде да се разгръщат. Ние като цяло сме ги разгърнали, но хората още не знаят. И това, че има така малко тишина покрай нашата кариера и не издаваме толкова тракове, не значи, че няма. Защото има с чехи, с поляци, с унгарци, с всякакви хора има. Даже бяхме сега в Чехия, снимахме, записвахме, така че има доста сериозни неща, които те първа ще излизат. Отделно от нас има няколко 4-5 солови трака, които също трябва да излезат. Общо взето, по принцип, това ни е най-продуктивната година. Независимо дали хората го виждат или не, това нас не ни касае, защото ние го правим на първо място за себе си и за това, че ни кефи. Пък оттам нататък хората са ми ще го ценят, ако им хареса. Но да, със сигурност бачка се много. Има много неща, които те първо ще излизат и левел е дигнат със сигурност от нещата, които се чуват. И ще го дигате и още, което е много готово. Аз искам супер много неща да ви питам. Ти намеси дрила като стил. Мен е много интересно точно това, как решихте точно там да натиснете и дали има бъдеще за дрила в България в момента. Как го чувствате тая почва, според вас лично? Защото наистина за дрила в момента пръскате, сега някакво да кажем. От страна на дрила и това, което правиме, аз искам да кажа, че те правят български дрил, а ние правиме дрил на български. Има разлика. В смисъл в тактовете, във всичко. Да. И това е друга тема. Но реално карантината открихме едни изпълнители AMI Skeng, до които са от Лондон и правят реално грайм и най-вече UK Drill. И просто от една песен седим и както я чухме и направо викам, ле, това е брутален, няма, върни. И викаме, това е нашия стил, що да не го пробваме. Почваме все повече и повече да слушаме дрил, да преоткриваме и стари песни, и нови песни, които сега излизат. И просто като цяло самият дрил е малко по-бърз, по-агресивен, повече трябва да се мисли от страна на флоуве, от страна на това да се заиграеш с бита, доколкото си е наредени тактове повече трапа и е по-монотонен. И нас повече ни впечатли различното. И затова решихме да го пробваме, пък взе, че ни се получи, така го и усетихме. И сме да твърда наистина, че за дрил много сме влезли в нещата и чаткаме яко нещата. А добре, има ли почва за напред да се развива, понеже съм чувал и аз, че дрила вече почва да залязва. Как го чувствате вие? Като цяло, понеже следиме много нещата в Европа, за щатите не искам да коментирам, защото много не ги слушаме, но в Европа ги следиме нещата и реално имаше един бум на дрила. Са лека по лека отихнаха нещата, но пак върти се колелото. Тук специално в България, според нас, все още не е навлезал както трябва. Те първа, както каза, той е малко по-сложен стил е. Трябва малко повече да се мисли на цялото нещо, защото и ние като цяло в текстовете си вкарваме мисъл и всяко нещо, всяко едно изречение значи нещо и има някаква препратка. А хората в България малко ги мързи да мислят. И затова слушането на такъв тип музика за тях не е нали, чак толкова вау. Но според мен е лека-лека, полека-лека ще станат нещата с надграждане. Ние затова и правиме си нашо, пък ако ни харесат, ни харесат. Смея да твърда, както ти казах, дигаме левела с всеки един трак. Хората ще го чуят това нещо и се надявам просто да стигне до повече хора, да се отворят наистина към различното, защото е различно факт е. Но трябва малко да излезеш от зоната си на комфорт, от нещата, които по принцип слушаш, да погледнеш малко с други очи света, за да мога да по този начин стане по-интересно. Не ти е едно такова еднакво ежедневието с, например, само Travis Scott, Gunna и да, подобните. Има, наистина, не говоря не конкретно за нас, в дрила има изпълнители, които са наистина много-много талантливи и просто хората от тази база деца в трапа и не искат толкова да се изместят и към дрила. Има една бариера, слагат една бариера и не могат да се докоснат по този начин. Затова, според мен, още не е навлезал дрила както трябва в България. Те първа ще се развива. Ние имаме това за цел, да го развиваме. Не чисто като само музика, ами лайфстайл. Като култура. Да, като култура. Виждам, че и хората все повече почват да носят това с анцузите. Да, текфлиса, майка, тези неща. Тия работи, да. Трапстар, худрич, всичките тия фули пейт. Не се навлизат все повече хората, да. Си взимат в тип дрехи. Впечатление, че всички сайтове са пуснали вече доставки до България, защото ние отпреди си ги купуваме и нямаше, беше много сложно. Трябваше мои хора в Англия, например, да ми ги пращат, да ги купуват там, да ми ги пращат. Беше малко сложно, щом са пуснали доставки до България, значи се развива повече тази култура тук и за нас
Това е важното. Според мен те първа ще гърми дрила тук в България. Още сме в началото. Да. Добре, какво пречи на нас, тук е една много интересна тема, какво пречи на България да избухне както избухва примерно на Албания, Сърбия, Румъния? В смисъл, да, е, това ме е много интересна тема, понеже в мен тема хора да се занимават с музика и ми е интересно точно да разбера професионално мнение, деца вика според вас, защо, какво пречи на България, а какво имат другите държави, които ние го нямаме, примерно. Като цяло, какво бихте ми казали по тази тема? Може да ти взема микрофона даже. Искам да се обърна към всички ви. Спрете с тази чалга, моля ви, с това много пречи. В смисъл, като цяло на цялата хип-хоп, трап, дрил, култура в България почва да умира, защото няма огромен интерес. Вас ви кефи, балоните, чалгията, кючеците. Това за мен не е прилично и не е адекватно. Да, всеки като се напия, обича, даже аз като се напия хода на чалга, но не трябва да е толкова силно изразено според мен. Натискайте малко повече над умните и нещата, които ще ви обогатят в живота, а не да ми слушате как дишат балони, как еди кой си изневерил, как им блъскат колите и дигам 200 и еди какво си, нали? Несериозно е, моля ви се. Малко повече внимание обърнете на истинската музика, нали? Хип-хопа е агресивна музика, която плюе един вид по обществото, по някакви хора или всеки има препратки към някой, но може би според мен има малко повече чувства и по-голяма обращаемост към хората и това да те докоснат, отколкото в чалгата. Чалгата днешно време се прави за това да се изкарат парите, да се спуска по дискотеките, да е кич, да се въртат кючеците, а не толкова да те докосне вътрешно. Преслушайте старите балади, които са. Тях мога да ги слушам. Хубаво е, защото има препратки, има обращение, има някаква цел на самата песен, която да те обогати или да ти даде някакъв пример за живота, докато вече чалгата не е така. Хора, почнете да мислите. Брат, не мислят, бе, брат. Разбираш, не им се мисли. Тях и кефи. Бе, как мога точно да... това, което ти казах. Да еми, променим, смисъл, как става цялото нещо според много е трудно. Много е трудно. Чай да ти го върна. Все едно аз съм водещ. Не, мен така ме е... Де идеята да става приятен разговор, това не е телевизия, не е всичко строго. Извинявам се на всички, ако бях груб. Не, истината трябва да се казва и смятам, че точно такъв тип хора като вас трябва да я кажат. А добре, точно чалгата ли е проблема според вас, заради което не може да излезем наистина така в Европа буквално и да наслушат навсякъде. Нали? Не говоря само за звездеца, викам, мога да се го пуснат в чужбина, говорим за хип-хоп. Да. Хип-хоп да излезе извън България, да го слушат, да извикат вас на участие в някоя друга държава, но не е българи, само да възшуват и чужди страни фенове. Има ли шанс да стане? Според мен има шанс и пак малко или много по принцип не трябва да обвиняваме, нали, чалгата, защото това са пак артисти, това са хора, които правят музика и те не са виновни с абсолютно нищо. Нямаме проблем, нека ги слушат, но въпросът, че народа трябва да почне наистина малко да мисли. За да се развие тази култура на хората, наистина трябва да бъдат в нея. Трябва да го усещат това нещо, трябва да го живеят, трябва да подкрепят. В България, колкото и тъпо да звучи, хората чакат да излезе в YouTube, вместо да си купат диск, вместо да си да отвори, например, в някоя платформа, където човек си е слал, например, 30 цента да му се чуе трака. Ние, например, никой не сме слали, нали, пари, за да ни слуша траковете, но има някой. Но има като опция. Да, има го като опция и това би подпомогнало самия изпълнител да дигне левел. Например, ще направи по-хубав клип, ще си направи по-хубаво студио. Защото в чалгата са парите и те затова успяват по този начин. Ако имаше повече пари в трапа, със сигурност нивото ще да е много по-високо. А по-високо ли е нивото, със сигурност границите на България ще бъдат малки. Така че трябва да се дигне просто нивото. Да, смисъл, ние по този начин правим нещата, ние не сме се концентрирали главно за България, ние искаме в цяла Европа. Затова а кажете на тази тема, наистина много готино. Да. Правиме нон-стоп, пробваме, се свържаме с различни изпълнители, кефът ни се хората, затова гледаме да изпипваме всеки един клип, всяка една песен, да се, нали, дига качеството, дали на музиката, дали на микрофоните, да се купат по-хубави микрофони, дали да се купи по-хубава аудиокарта, дали... В смисъл, гледаме да се дига нон-стоп левела, за да мога да достигнем до части извън България. До други... А мислили сте на английски да пеете или ще бъде пак български с английски думи тук-там? Как го виждате от самите текстове и от самото изпълнение? Като цяло, ние целим да вкараме България, нали, българската хип-хоп култура в Европа. На не, кирилица. Да, точно така. На кирилица, не, да го кажем. Да. Не ние да се, нали, да почваме да пеем на английски, за да почнат да ни слушат хората, а с цел да правим такава музика, че хората дори без да разбират какво се пее, да се кефат и да имат интерес да го слушат това нещо. Да имат интерес, например, защото ако се развие рап културата, смея да твърда, че
ние почваме да учиме френски заради френския раб, брат. Ако хора се кепат... Камон, сава! Я, сава бян, сава бян. И аз съм учил френски в училище, ама не го знам много. Брат, и ние, реално, па едно сме взели, сега караме А2, това е друга тема. Но ние заради самото звучение на музиката, заради клипове и абсолютно всичко се надъхваме да го учиме този език. Според мен е напълно реално, ако се изкефат хора от други държави, да почват дори да учат български, да идват в България, да видят какво е в нашата държава. А това се случва, когато има развитие. Развитие, за жалост, колкото имаме тъпо да го кажа, ние не сме роби на материалното, на парите, дори не ги харесвам, но просто, каквото и си говориме, в живота всичко е пари. С пари се плащат по-хуи клипове, с пари се купува по-хуя техника, така че това е смисъл. Просто трябва да бъдат наливани пари, каквото и си говориме. А в България за един рап изпълнител, понеже не сме, нали, на почест, ако така мога да го кажа, пред чалга изпълнителите. Затова няма толкова пари, затова няма такова развитие, затова не мога да се правят такива клипове и затова смея да твърда, че държиме едно качество, което не мога да надхвърлиме и което ако надхвърлиме, мога да достигнем много до Европа. Мисъл, имаме изпълнители, ние сме тепърва в началото, но изпълнители като Virgo, Fire, например, те са... Какво е мнението за сцената като момента в България? Точно ти. Какво е усещането ви? Имам много силни изпълнители, наистина. Ние подкрепяме абсолютно всеки артист. Нека се развиват, стига, нали, да не пречат на нас и ние не пречиме на никой. Вече си има други процедури. Има ли обединение в... Защото това също според мен е много важно. Нали, ясно е, че трябва да се дига нивото, обаче смятам, че трябва да се обединяват хората. Какво е вашето мнение по тая тема? Има частично обединение между някакви хора, има и частично разединение, но въпросът е, че го наблюдавам и от страна на колеги, които уж казват, че сме партио комбино, това и онова. Но нали, това го виждаме на думи и го чуваме. Като стане въпрос за действия, някак си по някой път се кашират някъде, подвиват опашка, така да го кажа, нали, малко с ирония, но не си държат на думата, брат. И няма го това, примерно, аз пускам песен, той ми казва, яко се подкрепяме, съпортваме такова, но ако не му прата и му пише, бе, брат, че удариш едно стори, той ще ми отговори след 3 часа, да, брат, чакай, сега видях и само ще го сподели, докато ние не сме така. Примерно, ако кефи нещо, ако нещо ни кефи и го споделяме, пък и ако са ни приятелски отношенията с някой и се бутаме един друг, имаме общи парчета, аз и без да ми кажеш, ще го споделя, нали, когато го видя, защото и аз имам някакви други ангажименти, не си стоя нон-стоп на телефона, но веднага, когато виждам, качвам без никой да ме подтикне или нещо, докато сила другите такова. Се правят на ударени. Да, става въпрос и за някакви други неща, примерно, ако се каним един друг някъде, ако си помагаме, дали за клип, дали за нещо, дори само да си дадеме контакт, за да си направиш мърча някъде. Има хора, които ти казват, да, брат, ще свършим работа, тежко партио комбино сме, евала, помогни ми ти, обаче му помагаш, накрая той така, абе, да, бе, брат, ама така стана, че нещо не успях, или ще си кажа, бе, брат, сега го виждам след 3 дена. Има хората се стискат и това малкото, вместо да се разширят и да взимат повече. Именно. Не разбират, че ако всички сме добри един към друг и не си пречим, а всъщност си помагаме, за всички ще е много по-лесно. Защото ти няма да имаш да мислиш, бе, то, що не ме харесва, то, що ми прави така, то, що ми прави сечено, ще го има. А, брат, евала на тоя мода му звън, например, тук съм си забрил кабела в неговия град, съм не мога да си вържа микрофона, той ще ми свърши работа. Его е, звънка, ще направи си му услуга, другия ден той ще дойде в твоя град, ти ще му дадеш кабел. Обаче те не го осъзнават това, за тях е по-важно. Те да са добре или по-скоро на Вута да му е зле, мене бал съм си да, майката, да. Нали? С извинение, слой има червена точка. Но да, такова е за жалост положението и като цяло това е мисленето на българина. А не е дори само в музиката, не е... Разделя и владей се едно един вид. Пак според мен това е глупост. За какво всеки... Специално за тази малка сцена е пълна глупост, да. Защото ние сме около 15 изпълнителя. Ще се вкири за деца, вика и ми да, за всеки се пробва да бута, всеки се пробва да бута и също време, ако си правим сечено, както е по този начин поставен, нали, поставени сме в тази ситуация, че не ни приемат чак толкова много обществото. Ние си пречиме допълнително един на друг, вместо да гледаме заедно да влезем в техния обсег повече и да се развиваме един друг, отколкото да си пречиме, защото по този начин абсолютно нищо не се случва. Ти прожда да направиш нещо, другият ти бие червената, там, преебавата един вид, брато,
на тебе ти се преебават нещата. След това той пробва да направи, ти го преебаваш. И то се омагосан крик, че омагосан крик. И затова и не мога да се развият нещата, както ти ме пита преди това за, за сцената. Развиш смисъл, ако, ако сме по-единни, ако всеки гледа си помоля на друг, давам ти пример с Франция, правят огромни концерти, хора наистина с ебати фен аудиторията, нали, с абсолютно всичко. И просто партия има три трака преди година, например, с друг изпълнител. Знае, че той е в същия град и му казва, брат, че прави концерт, ела да го изпеем, нали, ще е интересно за хората, ще е това. Викат се по този начин, например, нас винаги, като са ни питали от някой клуб, нали, сами ли предпочитате или искате ли с някой друг, ние винаги сме казвали, че за нас е без значение, ако те искат, предлагаме нашите хора, винаги бутаме ги за цени, за всичко да е възможно най-добре и за тях, защото ние се кефиме, ние не сме индивидуални личности, които обичат да си правят сами нещата. За нас целият процес на работа от страна на клипове, на песни, на абсолютно всичко, както и живота, зависи от други хора. Не си само ти. Мисля, дали ще да си платиш водата, дали да си купиш нещо от магазина. Има човек, де ще ти вземе парите, де ще ти обработи информацията, дали си я платил, дали не си. Има касиер, де ще ти продаде продукта и ще ги маркира. Всичко зависи от хора. Зависи от други хора. Не мога да си само ти. Не мога да мислиш само за собствения си гъс и да очакваш после да си топа на топа и всичко да се случва по мед и масло. Няма как да стане, брат. Е, тук подхвана точно много яка тема и затова искам да обърнем точно на там за екипа. Тук има едно момче с вас, което ще го вкарам точно. Смятам, че сега е момента да влезе. Как стана всичко с 99 генга, с вашите неща да правите? Здрасти, брато, да правите ваша група от хора, които да бранчите по участие, да имате, нали, битмейкър, да правите клипове, да имате артисти, които са в една общност, нали, 9-9. Как стана цялото това нещо? Реално, към него? Да, ние 9-9 идва от това, че сме 99-ти набор. И просто, като си правиме мърчове, викаме, трябва нещо хората да ни запомнят с нещо, да им го набиеме в главите. 9-9 хем е просто, хем е лесно, хем си е нещо за нас, викаме, това ще е. И оттам се събрахме, почнахме да си правиме, нали, една-две маски, направихме като артикули 9-9-9-9. Викаме, защо да не е 9-9 склад. Имаме си битмейкър. Събрали, той реално ни запозна с другите момчета, които са от 9-9 склад. Той ни подтикна, нали, малко или много да направиме това цялото формирование. И правеше им на тях битове, пускаше песни, пускай го на нас. Я, чуй, тук малките са много добре, примерно много готино са влезнали, много добре са справили лириката тук. И ние, други момчета, дръпнахме, които са и наши познати, и ги запознахме, и всичките се запознахме. Забъркахме се, събрахме се направо в едното студио, казахме си така и така, пичаги, всички си се кефиме, нали, готини хора сме се събрали. Дай да видим какво ще стане. Почнахме да си ходим, както виждаш, сме 7-8 човека почти всеки път на участие. Да, трупа, буквално. Кукубент. До 15 човека сме стигали да ходим с 3-4 коли на участие. И е готин самия вайб. Това даже много ни помогна и с правенето на албума. Като се събрахме в това студио, реално новото, което отидохме, като се събрахме с всичките тия хора, те ни надъха, защото имахме подкрепа. Е, това звучи много готино, браво, брат. Имате мнение от всякъде. Да. И това нещо самото ни мотивира и да довършиме, като и това, което той ти каза, ние обичаме да сме сред хора, обичаме ако отивам на парти, обичам на това парти пеенето, емоцията от хората, пиенето, викането, всичко, да го изживеме с тях, защото после имаме за какво си разказваме, имаме общи спомени. Сближавате се и стават семейство, да. Буквално трябва да стане семейство, да чина как да вържи. Точно, ние сме си като семейство, той казвам ти постоянно. Всичко прави, примерно той ни обработва всичките песни, уникалните микси мастери, които се получават са от него ефекти, всичко той прави. Сядаме с него на компютъра, казваме му, той казва, бе, тук имам примерно то ефект е много готин, тук ще дойде след това изречение, много готино, слага го, казваме мнение. Всичко правиме всички заедно, сядаме, отиваме после в студиото, момчета, вижте примерно той какъв аранжимент направи, вижте ние какъв текст написахме, кажете вашето мнение и става един кръг, който е много готин от всичките идеи и ни сплотява в същото време и правим и по-качествени неща, и по-готини. И мисля, че добре се напасахме, натискаме се, всеки който каквото може помага. Има хора, които са от 9-9 склад, дето не се занимават пряко с музика, нито правят битове, нито правят рап. Но с много други неща от страна на мърчове, от страна на наши сайтове, страници, от страна за идеи, за комуникиране с клубове. Имаме всякакви хора. А добре, вие как се запознахте? Това вече прехвърлям към тебе. Как се запозна с тях? Как стана всичко? Даже мога да вземеш микрофона, защото сме малко надалечко.
Значи, запознахме се реално покрай други изпълнители, защото те, не знам, разказахте ли, ама те, нали, в студиото са били с МБТ, бъмото така, и аз реално съм пращал битове на Харп, мисля, че реално всъщност, да. Нали така. На Харп му бях пращал битове и той ми ги е показал на тях и те ми бяха писали реално, нали, прати на нас някакви битове, нали така. И ми спратих и това, което се случи реално е, че явно просто така си паснахме си доста, yeah. Защото още от тогава, нали, ми казаха, че съм много добър и че виждат много потенциал в мен. Аз също виждах много потенциал в тях. И просто то се стана си натурално, разбираш, в смисъл, ние сме си направени един за друг да си работим, разбираш, в смисъл, вече станаха... Колко време сте заедно, да? 2018 ли излезем, бързо, не мисля? 2018. Да, от 5 години. 5 години е много, смисъл, хора, ето, това е пример, чуте и прочие хора, смисъл, да имат някой за 2-3 месеца става всичко, обаче, виж, ви сте заедно 5 години, деца вика, идете заедно сте в криза и буквално заедно се бутате, което е много важно. Добре, ти как виждаш нещата през твоя поглед, има ли, понеже се занимаваш точно с битове и деца вика, си част от самия процес на създаването на музиката, на културата и на тези неща, как през твоя поглед се виждат нещата, има ли бъдеще за този стил и какви са ти очакванията за вас като 99 Gang да бръмчете заедно? Аз очакванията за нас са много големи, аз знам... Арена Арменец, НДК. Аз знам какво представляваме и знам какво можеме, доколкото сцената сега... Както казаха, те не се подкрепяме особено за жалост, а трябва, защото сме супер малко и... Една без... шепа хора, буквално. Да, буквално сме една шепа хора, нали, които могат да променим цялата сцена в България. Реално не го правим просто, защото си завиждаме малко така, завист го усещам по-скоро. Но въпреки това, ние знаем какво представляваме, знаем какво можем и това няма как да ни спре със сигурност. Разбира се, ще е много по-добре, ако... Цялото това общество се обедини и натиснем. Аз съм сигурен, че ще стане много по-добре, но... Всичко е въпрос на време. Мога да говоря само за нас, аз как знам какво представляваме, знам какво можем и... Да, ние сме... Обединим абсолютно всички... Не абсолютно всички, но повечето ще ги обединим и имаме един проект. Честно, това искам, може да загатнем, нали, нещо на нашите зрители? Не е песен, така ще ви кажа, не е песен. Партия! Не е... Утре има избори, гласувайте. Ще има и 99. Да, като цяло измислили сме нещо, което го... Имало го е под някаква форма в България. За нас не е било точното нещо, което трябва да бъде направено. Да, направено както трябва, но според нас може да се изпи по-още. Да се разшири. Да се направи по-интересно. И ние сме го измислили, задействали сме го, комуникираме с другите изпълнители, организираме нещата, така че надяваме се до... 2-3 месеца хората да разберат наистина за какво става въпрос. Няма да изядеш повече. Не, смисъл, наистина... Шурочасаме нещата, мани. Чути, аз много искам да разбера, като спрем камерите. Ще ти плаща, ще ти кажа. Ари, ако искате да разберете, намерете ми адреса. Колко плащат? Ще дойме ние. Да. Супер, много яко и това е. Супер готини хората, според мен ще ме е много интерес да разберат за какво става. Просто ще възследят, нали, деца. Сигурно, това е нещо, което ще бъде интересно не само за нашата аудитория, не само за аудиторията на друг изпълнител, а като цяло за, според нас, за България, защото е наистина нещо иновативно, нещо, което може да се разгърне в последствие. Въпрос е вече, нали, хората наистина да го приемат и да го оценят, което ние мисля, че се получи по този начин, така че времето ще покаже как. Ще видим. Да. Мисля, че е нещо, което, между другото, може да сплоти това общество, за което говорихме по-рано, защото е точно такова. Добре, страхотно, и сега тук пак една тема, пак е в тези неща. Какво смятате за хейта? Как ви се справят с хейта? Това е въпрос, който го задам на всички, които интервюирам. Как ви се справят с него и дали е нужен? Като цяло за хейта, как го възприемате вие? Като цяло нас... Мотивира ли ви? Демотивира ли ви? Най-ново ни мотивира това. Като цяло, когато се чувствам най-зле и някой ме е засегнал, например, дълбоко, това най-ново ни мотивира. В смисъл, като цяло, както е от загубата можеш да научиш много повече, отколкото от победата, по същия начин е, може да изкараш много по-истинско и качествено нещо от, как да го кажа, не лошите чувства, ами лошото възприятие, например, на хората или... От злобата, буквално. Ти го кажеш, да, от злобата можеш да изкараш нещо наистина много по-качествено и много по-истинско, отколкото като си щастлив, като всичко ти е наред, няма как да... Защото излизаш един вид от зоната си на комфорт и това те предразполага. Как, например, намерил ми е някой, някакъв косур и ми е казал, ти, например, не ставаш за еди, какво си е, що си?
Мен това ме мотивира да му покажа точно обратното, че ставам и че той е в грешка, така че нас това единствено мога ни мотивира. Нямаме проблем вътре в сърцето са ни, както са ни фенове, така са и хейтерите, да продължават, нямаме никакъв проблем, живи и здрави да сте. Ти, как го виждаш хейта? Точно по същия начин, да ти кажа честно, че по принцип сме от хората, които ако много слушахме като цяло аудиторията и масата от хора, нямаше да правим реално това, което правим в момента, защото ние правим един стил, който, както и ти знаеш и казахме, не е толкова много разпространен в България. И като цяло гледаме си нашите неща, гледаме какво имаме ние да свършим, гледаме как да се подобрим себе си. И не обръщаме толкова много внимание на странично мнение, защото пък сме видяли и от много изживявания и случки в живота, че нито ще има едно с едно мнение, нито всеки ще мисли по един и същи начин, нито всеки ще харесва всеки, всеки ще мрази всеки, така че не може всеки да те харесва, не може всеки да те мрази. По-добре да си действаш нещата. Да знаеш кой си, за къде искаш да отидеш. Ние мислим, че вървим в правилна посока, все повече и повече ни се получават нещата, чукам на дърво ни, Господ да е с нас, но и затова натискаме, пък хейтерите се оправят, ако мога направят нещо по-добро, да ми го заповядат. Да ми го пратят, че го кача на стори, даже ще призная. Няма проблем, истински хора сме, грешките си ги признаваме, да направят нещо по-качествено и да ми звънат. Супер, супер, наистина. Смятам, че хората, които... Защото има една такава маса с хора, които наистина вместо да погледнат към себе си, да развиват себе си, гледат да смачкат пък на другите успеха и затова смятам, че те ще го чуят много добре това, което казахте. Наистина е важно да кажем, че вие сте за обединението на сцената, за това хората да правят песни заедно, колаборации, участия, концерти, партия дори. Само да кажа, не случайно от една година, може би, повечето ни песни, които сме изкарали, освен албума, нали, който е солов, всичко друго е фитове, защото фитове, ние се кефиме, това, което ти казах, кефиме се да изживяваме емоцията заедно с други хора и отделно, че и фитовете по-интересно виждат, нали, от едната страна, какво ти се предлага от другата, вече на съвкупност от цялото нещо, какво се е получило, но е много важно, ако някой изпълнител ви е любим, но другия не го слушате, не дейте да омалуважавате песента или като цяло творчеството. Защото се е случвало, примерно имаме песен със Еди кой си, те казват, то няма да го слушам, няма да слушам толкова песента и песента не е толкова слушана, примерно защото не е с толкова известни артисти или те не се кефат на артистите. Слушайте се и вижте самата песен и самата идея на това творчество, а не човека, който го прави, защото реално хората и ние се кефиме на музиката, не се кефиме точно на този, който го прави, ами се кефиме на самото звучене, както се кефиме на самата картина, примерно, а не на който я е нарисувал. И това е идеята, малко да се слушат и да се вижда и да се оценява труда на хората, а не толкова да се гледа, то не ме кеф и няма да го слушам. Примерно, или то не ми е показал уважение, няма да го слушам, то не ми е не от моя град, няма да го слушам. Такива неща, затова малко самото изкуство трябва да се цени повече, а не човека, който го е направил според мен. Защото това е и гради за напред. Ако нещо е качествено, то трябва да се слуша, защото е качествено, а не защото еди кой си го е направил. Да. Защото има и много артисти, които са мега добри и имат много добро виждане над нещата, но самото това, че нямат, нали, сцената, полето за изява, да, нямат толкова много аудитория, малко или много и ги демотивира и ги отказва в един момент и не им дава свободата и не им дава това да разгърнат целия си потенциал, според мен. Така че хората трябва да бъдат като цяло, това е да си по-добър и да оценяваш повече и да мислиш повече и за другия, не да мислиш само за себе си, но това с времето и като пораснат малко повече. Се усвестваш, както така. Да. Добре, супер, смятам, че направихме много як разговор, но искам за финал, понеже сме много хора тук на масата, деца вика, е всеки е така да каже нещо към зрителите, се обърне нещо от сърце, може да почнем първо от битмейкъра. Даже направим, всеки да вземе микрофона, давам ти го на тебе. Ти си човека. Ох, мен не ме бил в тия работи, аз в принцип нямам много опит. Отскоро ми. Ще ви извинят. Бъдете добри хора и подкрепяйте изкуството, защото го правим най-вече за вас, защото да си го правим за нас, си го слушаме в колите, всеки може, но в крайна сметка се опитваме да изкарваме максимално качествено нещо за вас и да ви харесва на вас и е много... За нас вашето мнение е много важно. На хейтерите включително, защото така ни помагате да бъдем още по-добри, така че подкрепяйте изкуството.
Да, аз малко ще влеза в неговата тема. Наистина, много е важно. Ако имате, това може да звучи, нали, малко като клише, защото и други изпълнители го казват, но лично като човек, който се занимава с правене на дрехи, правене на музика и абсолютно всичко, ние сами сме си го платили. Това малко хора от вас сигурно го знаят, но ние менеджери и такива работи нямаме. И абсолютно всичко се плаща от нашия джоб. Всеки един мърч е платен предварително, бройки и всичко от нас. И след това, чрез вас, ние, нали, изкарваме някакви пари, за което сме благодарни. Но имате ли приятел, който се занимава с нещо, подкрепяйте го, независимо дали ще качите, както той каза, стори, без той да ви е помолил. Ако ви е приятел и вие наистина оценявате него като човек, може да му помогнете и това ще повлияе и на вас. Вие ще се почувствате по-добре, защото ще дойде един момент, в който на вас ще ви бъде нужна същата помощ. И ако вие не сте я дали, няма да ви се върне обратно и тогава вие ще се почувствате кофти. Става един кръг от негативни емоции, затова като цяло ежедневието ни е такова. Заради зависта, заради лошотията на хората, ако мога така да се израза. Бъдете по-добри, помагайте си, развивайте се, гледайте себе си, не да пречите на някой друг, а себе си да не гледате, гледайте себе си и как да развиете вас. Пък нека другите са живи и здрави да си действат по техния път. Затова всеки има път, всеки се избира какво да следва и трябва да си следва своя път. В смисъл, аз не мога да фана. Да, даже наскоро си го татуирахме, Central си го е казал, Live Yours. Живей своя филм, живей своя живот, следвай своя път и нещата ще се получават и със сигурност ви гарантирам, че се чувствате по-добре, защото ние, въпреки, нали, положението, в което сме, тепърва сме в началото още на развитието си, смеем да твърдим, че се чувстваме много добре и знаем, че сме в правилната посока, точно поради тази причина, защото гледаме нашия път, не гледаме другите хора, затова сме и за обединението, нали, на нашата индустрия, така че малко го развлачих, но това от мен. Бъдете добри хора, да, бъдете добри хора, помагайте си и мога да ви пожелая, сте живи и здрави на всички. Ние си действаме напред, пък вие, ако искате, ни гледайте и завиждайте, ако искате, следите вашите мечти, това си е лично ваш избор, ние сме го направили наш. Мерси. Подавам на другия. Аз, нали, бяха доста изчерпателни и двамата, но да ви кажа, много е важно, както той каза, ние произвеждаме мърчове за вас, за това, че вие се кефите на нашата музика. Като цяло, купувайте си мърчовете на артистите, които харесвате и които обичате. Така им помагате, както говорихме и по-напред, по-назад в интервюто. Извинявам се. Че това помага за развитието на артистите и един вид подкрепа е. В смисъл, не един вид, ми то си е баш подкрепа. И най-вече искам да ви кажа, малко почнете да мислите. Моля ви се, бъдете по-добри. Почнете да мислите, почнете да оценявате не само чалгата, ами и другите стилове. Защото реално имаме и много хубав поп. Имаме и всякакъв вид музика, който не е толкова добре развит. Именно защото чалгата ни е погълнала масово. Затова, моля ви, слушайте по-качествена музика, дори да е чалга, да е от старите балади и подкрепите любимите си артисти. Живи и здрави да сте. Това беше от нас. Благодарим ви. Благодаря ти, Готин. Преди да приключим, само и аз ако мога да завърша, понеже наистина този разговор мина е така. Не знам колко време ми вече сме направили, сигурно над половин час, но ако мога да завърша, аз да се обърна към всички зрители. Наистина подкрепяйте качествените хора, следете правилните примери. Момчета наистина показват, че искат да успеят в България с това, което обичат. Не са напуснали държавата ни, както много хора правят, а искат да успеят тук. Затова купувайте техните дрехи, чуете тяхната музика, ходете им на участие, давайте им тази подкрепа, която и вие искате да виждате към вас, защото иначе някак да се случи. Всеки говори чалгата на завзе, чалгата такова, обаче ние сме си го направили. В смисъл, никой не ни е виновен, някой не е спуснал така. Това е, което ние си направим, това ще сърбаме, както се вика. Така че подкрепете ги, супер големи пичове, благодаря ви, момчета, наистина. Наистина, с удоволствие, отново бихме направили нещо, смятам, че хората ще изкефят и... Мога да го направим другия път нещо по-лигаво, че много сериозни теми хванахме. Следващия път има една бутилка тук при нас. Нека направо да пишат долу в коментарите, за какво искате да говорим, каквито теми искате, нямаме никакви проблеми, ние сме открити,
честни хора, така че каквото ви интересува, ще кажем. Супер, това беше. Абонирайте за канала, следете клиповете им, техните, навсякъде, Nine Gang. Има... Да! Това е. Пау, пау, пау! Бъдете добри хора, забавлявайте се и дай да продължаваме май. Тук нещо много видях, че искате обороти. Дали има феномен МПТ тук? Има ли феномен МПТ? Нещо не чува! Баланса ми е бали един хани уйдон дан. Приятел си да шакаш и пикат каз. Сият два на три на всички.